Национална телевизия и канал Франс Интернационал представят анимационния сериен филм Пиф и Еркюл. Пиф и Еркюл. Те знаят как да ни развеселят, те знаят също кога, къде и как да се сдобрят. На остров Пуст, сред океана Син или в града под стар Фенередин, те вдигат облак прак до небесата и карат се така, че плашат дървесата. Така е. Смешни са и не се мразят, обаче кучетата котки не понасят. Пиф и Еркюл. Те знаят как да ни развеселят, към нови приключения и нас да поведат. Дядо Коледа на склад. Това се казва кучешки студ, дърво и камък се пукат, а какво остава за една котка? Какво ги прихваща тия, да не са ни нападнали марсианците? Няколко бомбончета, дядо Коледа. Благодаря, много благодаря. Малко шоколада да се сгреете, дядо Коледа. Нося ви малко плодове, дядо Коледа. Благодаря, много мило, наистина е много мило. Щастлива Коледа на всички. По дяволите не може да бъде пак той. Какъв студ, замръзвам. Умирам, припадам от глада. Господин Пив си играе на дядо Коледа. Не е честно. Добре, знаете ли какво? Що може да има дядо Пив, защо да няма и дядо Еркюл? Освен ако е обратното, какво пък, защо да не опитам? Хайде. Не трябваше да се захващаме с този обир на продавача на сладолед посред зима, шефа, само ядове си създадохме. Млъкни, мисля. Това е малкия. Гениалният ми мозък пак проработи. Коледа. Коледа е. Големите магазини са пълни с клиенти и касите им се претъпкани с хубавички нови парички. Виж ти. Да имаш възражение срещу гениалния ми план, Малкия? Да, шефе, по Коледа в магазините има много хора. Твоят шеф знае как да остане незабелязан в тълпата, Малкия. Ето. В луксозна опаковка ли да бъде, госпожо? Да, ако обичате. Ни чуд, ни видян. Обожавам Коледа, всички харчат луди пари. Убиват ме, ограбват ме, разоряват ме. Това е удар в гърба. Моите бижута, моите хубави малки бижута. Венецът на търговските ми успехи. Великият Грушо няма да се остави да го грабят. Грушо ще се защити. Аха, хванахте. Залових толкова много кръци тази година. Редовно си изяждах супата. Помагах на възрастните дами да пресичат улицата, без да ги блъскам под колите. С две думи бях много добричък и... Дядо Коледа носи ти молбата си за маличък подарък под елхичката. Добре, ще видим. Извини ме, малкият, машината ми е паркирана далече, така че... Я кажи, дядо Коледа, наистина не ще ми донесеш това малко бижу тук, а? Дано да ми донесе чисто новичка полицейска свитчица. Така, маскина ще остана незабелязани. Хоп, ще хваля престъпника. Една с детето на ръце. Така? Чакайте, имам по-добра идея. Какво ще кажете? Така е по-добре, нали? Побързайте, защото, нали виждате, малко уморително. Но къде са отишли? Това е номер на Еркюл. Този път няма да му се размине. Няма да го оставя на мира. Няма ли повече сладкиш с крем? Простете, не сте ли ми донесли още нещичко за хапване? Аз ти нося нещичко. Това е краят на коледното примирие. Веднага да изчезваш и ти и лепенката ти, иначе ще те стрия на прах. Няма ли да ти е неудобно? На мен? Защо? Как защо? Да удариш дядо Коледа пред хората, разбира се, е неудобно.
Шефе, да стрелям ли в тълпата? Спокойствие. Шефе, страх ме е. Кажете им да не ме закачат. Мозък мой гениален, мозък спаси ни. Ето го там, дядо Коледа. Да не се казвам Грошо, ако не заловя крадеца. О, какво е това? Помощ, помощ! Това е аварийният изход. Стълбите там трябва да водят до сейфа. Окей, шефе, да вървим. Не може да бъде. Аз сънувам, нали? Ей, почакайте малко. Какво? Ами такова. Ако не е прекалено, бих предпочел да е стопче. Кое е? Свирчицата ми под телхичката. Вашата свирчица под вашата... Да, свирчицата ми. Бих искал да е стопче, ако е възможно, разбира се. Това ли било, разбира се, да. Свирка, стопче, свирка. Разчитайте на мен, да. И още нещо, ако обичате. Още и друга свирка. Ако може тук, подаръчето ми... Полицай Фарфуй? Слушам, шефе. Двама негодници, облечени като дядо Коледа, се готвят да оберат сейфовете на големия магазин. Двама? Като дядо Коледа. Фалшива самоличност. Скъпо ще им струва. Отваряй си очите. Слушам, шефе. Човечеството разчита на вас. Може да разчита, шефе. Физиономията ти прогонва цялата клиентела. Какво ми е на физиономията? Я повтори. Бързо ще приключа с тази работа. Твоята физиономия просто не ми харесва, господин Котараков. Щом не ти харесва, изчезвай, господине. Чувствам как в мен се заражда желанието да ти оскубна мустаците, господине. Виж ти, защо не опиташ, господин Сълзливко? Щак, щак. Отлично. Хей, какво прави този? Един-двама дядо Коледа. Сметката излиза. Законът възтържествува. Хубаво нещо е Коледа. Наистина има нужда от нова свирка. Бързо от тук. От тук? Къде оттам? От тук. По дяволите. Това няма спирачка. Става напечено. Да му се не види къде изчезнаха тези приятелчета. Този път те пипнах, обеснико. Искаше да измамиш Грошо, признай. Бижутата ми, ето моите бижутата ми. Пуснете ме. Заповядвам ви да ме пуснете. Аз съм собственик на този магазин. Почакайте да... Това са те, дръжте кръците. Почакай, заловете кръците, и после сплете ги. Това е нечувано. Оле, един дядо Коледа, втори дядо Коледа, трети дядо Коледа. Тук нещо не е наред. Прекалено много са да хвърлим светлина върху въпроса. Това те ли си? Шефе, чувам гласове, не сме сами. Не бой се, малкият, тук съм. Аз усещам аромата на моите парички и успях. Държа ги. Хванах ли ви, приятелчета? Никой да не върда. Между вас има двама фалшиви дядо Коледа. А фалшив дядо Коледа означава фалшива брада. Да видим тази каква е. Чудесни обноски, Фарфуй. За наказание няма да има свирка за Коледа. Този път Фарфуй прекали. Никаква свирка и за следващата Коледа. Ди! Така де, ще ме глобява. Ей, как сте вие двамата? Може да излизате? Да, това е то Коледа.
Филмът е подготвен за излъчване от екип в състав. Превод – Георги Караславов. Редактор – Деляна Стоянова. Текста четоха Ромелия Знаменова, Васил Бачваров, Стефан Димитриев, Георги Джубрилов. Тон режисьор – Адриана Червенкова. Режисьор на дублажа – Людмила Кръстева. Les fusées, les pianos en tournant tout autour de la terre pour mettre le monde à leur embargo. Pif et Hercule, et boum, on la formule pour partir vers de nouvelles aventures.